Днес ще се състезаваме, за да видим коя ще си сложи ногтите по-бързо. Напишете ни в коментарите според вас коя ще спечели. Готова ли си? Ти готова ли си? Аз съм много готова. 1, 2, 3. Така, започваме с алкохолна кърпичка, защото това е... Оля, ще я направя другата ръка. Вече започвам зле. Аз го помислих предварително и започнах с ръката, която ще мога да направя с дясната ръка. Аз в принцип съм много бавна, в момента се чувствам 10 пъти по-бавна. Хората са казали, бързата работа срам за майстора. Не, когато състезание, не! Се лепи бързо, се лепи. Първия готов. И моя. Да не чуеш нещо. Да не видиш нещо. Почваш от грешно място, по принцип се почва от малкия ног първо. Защо? Така пише в описанието. Съжалявам. Сега пускам турборежима и да надминавам. И аз имам турборежим. Аз сменям стратегията в момента, но няма да ти казвам, не ме гледай. 4 от 5. На кой нокът си? На 5. Готова ли си? Готова съм! Не! Остана ми един! Питах, дадах всичко от себе си. Успях да ги сложа за по-малко от 1 минута със сигурност. Последвайте, чикси! За час-2.